В тишината на падналите есенни листа си припомняме една от ярките фигури в българската културна памет – Пейо Крачолов Яворов. Това, което в часовете по литература сме учили и ще учат за него, е малка брънка от този стегнат нервен възел. Поезията, която той отрича в дълбоката горчилка на последните си дни, продължава да вълнува съзнанието ни с образите от арменци, песен на песента ми, две души, калиопа, две хубави очи. Какво продължава да ни трогва в случая Яворов? Какво продължава да предизвиква актьори, режисьори и публика? Ще разплете ли загадката спектакълът «Последен час»? Леле моя, ти пирин планина. Беше някакво отмъщение срещу посредствеността на спектакъла, който бяхме направили през 2007 година за Яворовите дни в Поморие. И аз реших, че трябва това нещо и да се представи по по-достоен начин, да по-хубаво да бъде, иначе беше обидно някакси. Така, да има някои неща в театъра, които не стават хубаво, и той рецитал през 2007 година не стана хубаво и аз реших, че трябва да направя нещо по-добро. И след това, като почнах да ровя, и вече нямаше спиране. Така че, де показват... И той ме е избрал, не само аз, него съм го избрал. Ако някой актьор самичък реши да прави моноспектакъл, жал на му майка. Това е нещо, през което човек трябва да има изключителна сила, за да премине. Аз усещам, че говоря хубави неща за себе си в момента, обаче това е страхотен опит. Първо, текста, който е това представление, го събрах и го подредих самичък. Това нещо беше около 2 години. След това самичък да влезеш в разпра с театралната система никак не е лесно. Като излезе представлението, тук насетне пък започват съответно всичките грижи за това как да бъде видяно, как да бъде показано, да се свържеш с хора. Ако има турне в някой друг град, като например в София, да се обадиш на всичките си приятели, за да може по някакъв начин да се събере публика, защото не е много лесно, ако един човек не е телевизионна звезда, да организира хора, които да застанат срещу него да го гледат. И така, това се случи 10-та година във Враца, сега сме 16-та, значи това представление, то има поводи да се играе, като 13-14 година имаше отбелязвания на 100 години от смъртта на Лора, от смъртта на Яворов. 14-та година имаше поводи да се играе, преди това се игра във Враца от 10-та и 11-та година, т.е. спря. Прекъсване, после след 14-та прекъсване пак за сега. А това е... Това е средновековна инквизиция, човек да си провежда сам възстановителни репетиции на собствения си моноспектакъл. Това е... Понеже няма кой да те гониш, ти се гониш самичък и понеже ти си се обичаш и си се жалиш, не се гониш достатъчно. Така се образува едно чувство за вина, което избухва в малките часове на нощта. Тогава ставаш и започваш да кълвеш текст, но вече не си способен, кой знае какво да направиш. Така да, за сега всичко върви добре. Мисля, че ще се справя. Благодарение на моята упоритост, аз съм увен, и на късмета, успях да го изиграя още 10-12 пъти, след като излязох от Враца, което си е постижение. В сравнителното си благополучие на европейци развиваме убедително предпочитание към гледане без напрягане на приятни сюжети. Бягаме от трудното, оправдаваме се с неудобствата на ежедневието и търсим все нещо свежо. А целта на театъра не беше ли да предизвика катарзис? Леле моя, ти пирин планина. На пръв поглед се предполага да има публика за това представление. Това е тема, която вълнува българската общественост, откакто се е случило това негово самоубийство и двойното самоубийство с Лора. От друга страна, живееме в
едно такова време, където хората предпочитат развлекателната страна на театъра и изобщо на изкуството, не само на театъра. И е по-трудно. Представлението е насочено към хора, които вече са съкъла си над 14 години, до където могат да съзнават и да помнят хора на възраст 70-80 годишно, че също са добре дошли. Въпросът е, че българин в последно време доста трудно може да бъде отместен от канапето вечер, независимо на коя възраст. Изкуството трябва да може да покаже на хората един друг, различен изглед за нещата. По-скоро понякога на хаосството на новите форми, които претендират да заемат мястото в това пространство, тряскат публиката. Публиката, както казва Чехов, обича всичко старо и добре познато. И тя обича да е в уютна ситуация, да не я предизвикват, да не изискват от нея нищо. Мисля, че има публика и за сериозни неща, и за драматични, и за трагични неща. Просто трябва да бъде добре уведомена. Трябва нахално да й се подскаже, че без нея няма събитие, да бъде изискана, не само учтиво поканена. Яворов пристига в Ранхел. Вика ли му сянката? Да, винаги бил мрачен, замислен за нещо си. Преминавал обикновено разстоянието от площата до Яворовите скали, мрачен и умислен. Написах поемата Калиопа и я пратих на мисъл. Идвах си в Черпан да говоря с баща ми да ме вземе на търговия, ама върнах се и всички взеха да ме гледат някак особено. Дават ми пощенска карта, която станала достояние на целия град. Изпращат ми хонорар и последните броеве на мисъл. Добре, че Богу не е скимнало да направи прозорчета, през които да се гледат душите ни. И над всякой, който ме видеше, би се пукнал от смях. Ако един актьор реши да направи представление самичък в театъра, в който е, тогава вероятно ще го подпомогнат. Защото има и финансова изгода от продадените билети. Независимо колко пъти ще си изиграе представлението, все ще е напред. Пък и е добър имидж за театър. Ако с готово представление отидеш в един театър, тогава вече нещата не са толкова благоприятни. И затова готовите представления могат да се играят на много и най-различни нестандартни пространства. Тая галерия е традиционна в отношението си към културния живот. Там има непрекъснато има нови изложби. Така да е, не непрекъснато. Една изложба колко време продължава? 2-3 седмици? Месец? Да, нещо такова. Но има редовен живот от към живопис или скулптура, от към изобразително изкуство. Там има промоции на книги, представения, срещи с поети. Това е едно място, където аз много се радвам, че по някакъв начин допринасям за културния му живот. Музика и текст се вплитат във въздействаща симбиоза в спектакъла. Колкото е дълбоко българска темата, толкова е общочовешка разработката й. Аз имам щастието да работя това представление с Теодоси Спасов. Значи ние направихме представление за Поморие през 2008 година. Това, дето беше като изкупление. И тогава се запознах с него. Той беше така любезен да ми предостави три от композициите си за участие в това представление. Изключително значение има. Неговата музика е с много силна, много завладяваща атмосфера. Тя е истински мост между традицията и модерното виждане за
за ситуацията в музиката. Така. Освен това, тя е много народна в най-добрия смисъл на думата, неговата музика. В смисъл, освен в традиционни фолклорни ладове и размери, той успява да улови духа на съвременното пулсиране на тия ритми. Преосмисля ги, преработва ги, вкарва какви ли не неща вътре. Нови влияния. Дори имаше концерти с диджей. Сега в моето представление няма музика с диджей, но искам да кажа, че се усеща дълбок народен корен в музиката му, която звучи изключително модерно в същото време. А това е и текста, който аз съм успял да композирам. Той е с много народен корен, с много просветителски корен и в същото време звучи много съвременно, защото става дума за един декаданс на една личност. В случая Явров, пък ако го погледнем в контекста на съвременния живот, декаданс на една култура, в случая българската. За жалост. Може ли да съм бил небрежен с Лорено, нали? Ние всякога сме малко нехайни към близките си, кога сме в общество. Всички наши недоразумения бяха се на почва. Ревността и сто спрямо една от присъстващите тази вечер. Госпожи, колко пъти казвам на Лораве, махни това празно същество, служи само за недоразумение и за раздори помежду. Тя за това отиде на страна. Шепнешком се обяснихме. Казах, че може да се претълкува зле от околните. Че това моето са недостатъци, с които човек отива за цял живот. Всичко се изясни. Стори мисля, че Лора се успокои. Тя взе след това участие в игрите и в разговорите. Случката се съвършено забрави. След разделата ни с Паскалев, Лора замълча, което ме инервира, усетих, че пак почва сцена на ревност. Не си спомням, струми се, че и тогава пуших цигара. Казах някои по-остри думи. Струва ми се, не бях много въздържан. Още щом влязохме в трапезарията, се говорих, биваше ли така да правиш? А тя ми казва, ами ти като фиксираш чуждите жени, при този живот по-добре да се раздели. Може би това е най-искреното ми послание, което съм успявал да отправя през целия си творчески живот. Ако някой иска да види какво мисля, да дойде. Светло купнение в духа, сето скиталчество изпъс, на който не съзирам края и поглед вечно устремен напред към утрешния ден. Места, пристанище да зная, места, пристанище.